Здравейте и добре дошли във втора част от безплатния трейдинг курс за начинаещи на пътят към успеха. В предишния урок се запознахме с базовата концепция за това какво представлява трейдингът и с какво той се различава от класическото инвестиране. В този урок ще навлезем по-подробно в основите на трейдинга и ще обсъдим какво точно трябва да правите като трейдер, какви видове сделки можете да отваряте, какво представлява един много важен инструмент, наречен Leverage, и как можете да използвате трейдинг платформите. Нека да започваме. Преди да навлезем по-дълбоко в този урок, трябва да въведем малко основна терминология, свързана с трейдинга. Както научихме от предишния урок, като трейдери можем да се възползваме както от покачването на цената на даден актив, така и от нейния спад. Процесът по започване на търговия с даден актив се нарича отваряне на сделка. Всеки път, когато като трейдери започнем да търгуваме даден актив, първо отваряме сделка, независимо дали тя е такава, която печели от покачване в цената, или такава, която печели от спад в цената. Следващото нещо, което трябва да изясним, е какви видове сделки могат да бъдат отваряни. Вече знаете, че като трейдери можете да залагате както на покачване на цената, така и на нейния спад. Това обаче се случва чрез два различни вида сделки. Когато влезете в някоя трейдинг платформа, мястото от което се извършва трейдингът, ще видите списък с различни активи, които можете да търгувате. За всеки от тези активи ще видите два бутона – Buy и Sell. Buy означава покупка, а Sell означава продажба. Тук често се получава едно объркване. Много начинаещи трейдери предполагат, че бутонът Buy се използва за да купят съответния актив, а бутонът Sell за да го продадат. Въпреки че това звучи логично, начинът по който тези бутони работят в трейдинга е различен. Вече казахме, че започването на търговия с даден актив се нарича отваряне на сделка. Бутоните Buy и Sell, които можете да откриете при всеки актив, служат именно за това – да отворят сделка. Разликата между тях е следната. Бутонът Buy отваря сделка, която ще генерира печалба, ако цената се покачи, и ще генерира загуба, ако цената спадне. Бутонът Sell работи по обратният начин. Той също се използва за отваряне на сделка, но този път такава, която ще генерира печалба, ако цената спадне, и ще генерира загуба, ако цената се покачи. Най-лесният начин да разберете как работят бутоните Buy и Sell е да запомните, че и двата служат за отваряне на сделка, като си ги представяте като две различни посоки. Buy отваря сделка с посока нагоре и очаква покачване в цената, а Sell отваря сделка с посока надолу и очаква спад в цената. Също така можете да запомните, че в трейдинга Buy позицията често се нарича дълга позиция, а Sell позицията се нарича къса позиция. След като отворите сделка, независимо дали тя е Buy или Sell, и цената направи движение, което доведе сделката ви до печалба или загуба, моментът, в който решите да излезете от нея и да реализирате резултата й, се нарича затваряне на сделка. В обобщение, когато искате да влезете в сделка на даден актив, това се нарича отваряне на сделка. Когато искате сделката да печели от покачване в цената, това е Buy сделка. Когато искате сделката да печели от спад в цената, това е Sell сделка. Когато искате да излезете от сделката и да реализирате нейния резултат, това се нарича затваряне на сделка. Сега, след като разяснихме тази основна терминология, можем да продължим по-нататък. Процесът на търгуване започва последния начин. Най-напред трябва да установите дали очаквате цената на съответния актив да се покачи или да падне. Въз основа на това можете да прецените дали да отворите Buy сделка или Sell сделка.
Начинът, по който определяте дали е по-вероятно цената да се покачи или да падне, е чрез анализ. Анализирането на пазарите е в основата на трейдинга. Въз основа на анализите можете да прецените кой актив да търгувате, в коя посока да го търгувате, на каква цена да влезете в сделка, на каква цена да излезете от нея с печалба и на каква цена да я затворите на загуба. Както вероятно вече разбирате, анализите са основата, върху която взимате повечето си решения като трейдер. Именно за това ще разгледаме различни видове анализи и как можете да ги използвате в следващите уроци. Преди това обаче има още няколко неща, които трябва да разберете. След като направите своя анализ, вече ще знаете какъв тип сделка можете да отворите. Самото отваряне на сделката се извършва чрез прилагане на управление на риска. Както вече разбирате, при трейдинга и инвестирането можете както да печелите пари, така и да губите. Напълно нормално е един трейдер да затваря някои сделки на печалба, а други на загуба. Вашата цел обаче е общият размер на печалбите да бъде по-голям от общия размер на загубите. Тогава, когато теглите чертата след поредица от изтъргувани сделки, като цяло ще бъдете на печалба. За да постигнете това съотношение между печалба и загуба, е необходимо да бъдете добри в анализите, но също така е необходимо винаги да прилагате правилно управление на риска. Управлението на риска се изразява най-вече в това да знаете къде да затворите сделката, ако тя тръгне срещу вас, както и да определяте правилния размер на сделката спрямо своя анализ, капитал и процент риск. Ще разгледаме тази тема по-подробно по-нататък в нашия трейдинг курс, след като преминем през уроците за анализите. Ето как изглежда целият процес на търговия. Най-напред правите анализ. Въз основа на него преценявате в коя посока да влезете – buy или sell. Също така, според анализа си, определяте на каква цена сделката да бъде затворена на печалба и на каква цена да бъде затворена на загуба. След като това е ясно, следва отварянето на сделка. При самото и отваряне се вземат предвид анализът и посоката от него, но тогава се прилага и управлението на риска, с чиято помощ преценявате какъв да бъде размерът на сделката ви. С други думи, колко единици от съответния актив ще търгувате. Нещо, което ще обсъдим по-нататък. След като сделката бъде отворена, я оставяте да се развие. Целта е да изчакате докато цената достигне или целевата печалба от вашия анализ, или максималната загуба, която сте определили. Когато цената достигне едно от тези две нива, следва затваряне на сделката. Към края на този урок ще демонстрираме практически как се отваря и затваря една сделка. Нека сега да продължим нататък. В трейдинга има един инструмент, който позволява на трейдерите да реализират много по-големи потенциални печалби от инвеститорите. Това е така нареченият ливаридж. Ливариджът е инструмент, предоставен от трейдинг платформите. Той работи като мултипликатор на вашия капитал за търговия. Най-общо казано, ливариджът ви позволява да отваряте сделки на стойност, която е много по-голяма от размера на вашия капитал, след което да реализирате печалба върху тази стойност. За да го разберете по-лесно, ще ви дам няколко примера. За целта, нека се прехвърлим към екрана, където ще можете да визуализирате това, което ще ви обясня. Можете да разберете как работи ливариджа най-добре, ако ви дам някои примери, които можете да визуализирате. Както споменахме, ливариджът работи като мултипликатор на капитала ви за търговия. Той може да има различно отношение според трейдинг компанията, която ползвате и актива, който търгувате. Ливариджът се изразява под формата на отношение. Например, 1 към 10, 1 към 20, 1 към 50 и така нататък. Ето един пример, с който можете да разберете по какъв начин работи той. Ако, например, имате капитал от $1000 и платформата, с която търгувате, ви дава ливаридж от 1 към 10,
Това означава, че вие можете да отворите сделки на стойност до 10 пъти повече от вашия капитал. Тоест, ако имате $1000 капитал и можете да отворите сделки на стойност до 10 пъти повече, това ви дава максимална експозиция от $10,000. Експозиция в трейдинга означава стойност на сделките. Едно много важно уточнение. Когато използвате ливаридж, това не ви задължава да го използвате на максимум или изобщо да го използвате. Като пример, тук с $1000 и този ливаридж от 1 към 10 можем да отворим сделки на стойност до $10,000, но не сме длъжни да го правим. Можем да използваме ливариджа частично, да отворим сделки на стойност $5000, $3000, $2000 или дори $1000, колкото е капитала, или дори още по-ниска експозиция. Ливариджът определя максималната възможна експозиция, но ние не сме задължени да я използваме. Нека сега направим едно сравнение между инвеститор и трейдер. В нашия пример, инвеститорът разполага с капитал от $1000. Той иска да закупи акция, където цената на акция е $200. С тези $1000 той може да си купи 5 акции на цена от $200. Ако цената се покачи след това до $210 и инвеститорът продаде своите 5 акции на цена по $210 всяка, той ще получи обратно $1050. Тоест, той ще генерира печалба от $50, което е 5% ръст на неговия първоначален капитал от $1000. Трейдерът от друга страна може да се възползва от същата ситуация, но по по-различен начин. Той отново има стартов капитал от $1000, но може да се възползва и от ливаридж от 1 към 10, който му позволява да отвори максимална експозиция на своите сделки от $10,000. $1000 капитал по 10 максимален ливаридж. Той отново ще търгува същата тази акция като инвеститора, отново на начална цена от $200. Благодарение на ливариджа със своята максимална експозиция от $10,000, трейдерът може да влезе в сделка за 50 акции. Нека кажем, че цената отново се повишава до $210. Печалбата на трейдера ще изглежда по следния начин. Имаме $10 ценово движение от 200 до $210, умножено по 50 акции е равно на $500 печалба, което е 50% ръст на първоначалната инвестиция от $1000. Както можете да забележите, при равни обстоятелства, като начален капитал, цена на вход и цена на затваряне на печалбата, трейдерът може да направи значително по-голяма печалба от инвеститорът благодарение на ливариджа. За да бъдем точни, трейдерът може да генерира печалба от $500, което е 50% ръст, докато инвеститорът може да генерира едва $50, което е 5% ръст от абсолютно същите условия. Тази колосална разлика идва благодарение на ливариджа. Тук обаче трябва да отбележим, че ливариджът може да играе ролята на нож с две остриета. Той увеличава потенциалната печалба, да, но също така пропорционално може да увеличи и потенциалната загуба. Докато инвеститорът притежава своите акции физически и може да ги задържи без значение от това колко цената ще отиде срещу него, то при трейдера заради ливариджа нещата седят по друг начин. В нашия пример този трейдер използва леверидж от 1 към 10. Експозицията е $10,000, което ще рече 50 акции. Ако цената на акцията падне от $200 на $199, само $1 срещу трейдера, то тогава неговата загуба ще бъде 50 акции по $1, което ще рече $50 загуба. Ако цената падне с $10 срещу него, тогава ще имаме 50 акции по $10, което ще рече минус $500. А ако цената падне от $200 за акция до $180 за акция,
това са $20 движение срещу трейдера, по 50 акции ще генерират загуба от $1000. Толкова, колкото е и личния капитал. Ако при трейдинг с използването на ливарич загубата достигне размера на капитала или близък размер до него, то тогава загубите ще бъдат затворени автоматично, тъй като няма как трейдера да изгуби повече пари, отколкото има в сметката си. Това ще рече загуба на целия или почти целия капитал и се нарича ликвидация. Най-лошото нещо, което може да се случи на един трейдер. Ливаричът може значително да увеличи потенциалната печалба, но също така и потенциалната загуба. Поради тази причина той трябва да се използва много внимателно. Както можете да разберете, ливариджът може да ви донесе значително по-големи печалби, но също така може да доведе и до значително по-големи загуби. За да търгувате успешно с него, трябва да се възползвате от възможността за по-големи печалби, като същевременно ограничите потенциалните си загуби. Това е напълно възможно и се постига чрез правилно прилагане на управлението на риска. Ще научите по-подробно как става това, когато стигнем до съответния урок. Като трейдери, основната ви цел е да реализирате печалби, а една от най-важните ви отговорности е да управлявате риска си. За тази цел едно от най-важните неща е да можете да пресметнете потенциалната печалба и загуба преди изобщо да сте отворили сделката. Ето как става това. За да пресметнете печалбата или загубата, трябва да разберете две прости концепции и да усвоите една лесна формула. Първото нещо, което трябва да научите, е какво представлява количеството на сделката. Когато отваряте сделка, както след малко ще видите, винаги избирате нейния обем. Това е броят единици, които искате да търгувате. Ако, например, отваряте buy сделка на акции на Apple, можете да изберете колко точно акции на Apple искате да търгувате. Дали 5, 10 или повече. Именно това се нарича количество на сделката. Второто нещо, което трябва да разберете, е какво представлява ценовото движение. Това е размерът на движението, което цената прави от момента на отваряне на сделката до момента на нейното затваряне. Ето един пример. Ако отворите buy сделка на злато при цена от $4200, а след това цената се покачи до $4210 и там затворите сделката, това представлява ценово движение от $10. Това важи както при пресмятането на печалбата, така и при пресмятането на загубата. Формулата за пресмятане на печалбата или загубата е следната. Количеството на сделката, умножено по ценовото движение, е равно на печалбата или съответно загубата. Ето един пример. Ако купим 10 единици злато на цена от $4200 и цената се покачи до $4205, където затваряме сделката на печалба, резултатът ще бъде следният. 10 единици злато, умножени по $5 ценово движение от 4200 до 4205, е равно на $50 печалба. Ако това движение беше срещу нас, вместо в наша полза, резултатът щеше да бъде загуба от $50. Тук обаче нещата стават една идея по-сложни. Някои трейдинг платформи измерват количеството на сделките в единици, както в примера, който току-що разгледахме, а други използват така наречения лот размер. Лот размерът е мерна единица за количество в трейдинга. За да го разберете по-лесно, ще бъде полезно да визуализирате примерите, които ще ви дам. Нека сега разгледаме някои примери, така че да можете да разберете какво точно представлява лот размера. Най-първо трябва да знаете, че лот размерът е мерна единица в трейдинга за количество на сделката. Той може да има различна стойност според актива, който търгувате, платформата и брокера. Нека да разгледаме няколко примера за различни активи и различни лот размери. Най-първият пример ще бъде с златото.
Обичайно един лот на злато ще рече 100 единици злато. Съответно 0.10 лота злато, което е 10 пъти по-малко от един цял лот, ще бъде и 10 пъти по-малко единици злато. 0.10 лота на злато е 10 единици злато. 0.01 лота на злато, което е минималният лот при повечето брокери, е равно на една единица злато. Следващият пример е с NASDAQ, американският технологичен индекс. При повечето брокери един лот на NASDAQ е равен на една единица NASDAQ. Съответно 0.10 лота на NASDAQ ще бъдат една десета от една единица NASDAQ, а 0.01 лота на NASDAQ ще бъдат една стотна от една единица NASDAQ. Третият пример е с евро-долар, най-известната валутна двойка в света. При евро-долар, при повечето брокери, един лот е равен на 100 000 единици евро-долар. Съответно 0.10 лота ще бъдат равни на 10 000 единици евро-долар и 0.01 лота на евро-долар ще бъдат равни на 1000 единици евро-долар. Разбирането на лот размерите ще бъде доста важно по-нататък за това да можете да определите правилно размерът на своята сделка. Когато преминете урока за управление на риска, вие ще се научите как правилно да определяте размера на своята сделка спрямо специфичния анализ, вашия капитал и процента риск, който искате да поемете. С този урок обаче вие ще се научите как да пресмятате броя единици на сделката. А както споменахме, тъй като при някои платформи и брокери количеството се измерва в лотове, ще бъде важно вие да знаете как да конвертирате единиците в лот размер. Ето и един бърз пример. Ако пресметнем, че за целта на сделката ни искаме да отворим 20 единици злато и работим с лотове, тогава трябва да отворим 0.20 лота. Тези 0.20 лота ще бъдат равни на 20 единици злато, с които искаме да търгуваме. Тук трябва да споменем две доста важни неща. Първо, не всеки брокер използва лот системата. При някои брокери и някои платформи можете директно да въведете размера на сделката в единици. Другото важно нещо е, че при брокерите, които използват лот системата, не винаги лотовете за дадените активи са равни на едни и същи количества. Като пример, при повечето брокери и платформи един лот на злато е равен на 100 единици. Но при някои други брокери един лот може да е равен на 500 единици или пък на 1000 единици. Както разбирате, това е нещо много важно. Поради тази причина е важно, когато започнете да търгувате, да проверите специфичните условия на вашия брокер за това дали той използва лот системата и ако да, какво е значението и стойността на лота спрямо различните активи. Тази информация можете да намерите на уебсайта в условията на всеки един брокер. Сега преминаваме към мястото, където се случва магията на трейдинга. Така наречената трейдинг платформа. Това обикновено представлява програма, мобилно приложение или интернет страница, от която можете да управлявате своята трейдинг сметка. Именно оттам можете да отваряте, следите и затваряте своите сделки. Сега ще ви покажа как изглежда една от най-популярните трейдинг платформи. MetaTrader 5. Ще разгледаме основните й функции и ще ви покажа как точно можете да изпълните една сделка. Ето ни на трейдинг платформата. Преди да започнем, нека ви обясня каква платформа по-точно използваме. Както вече споменах, това е MetaTrader 5, една от най-популярните и широко използвани трейдинг платформи по целия свят. Важно е обаче да отбележа, че за целта на това видео показвам MetaTrader 5 от MacBook,
Ако използвате Windows компютър, визията на платформата ще бъде малко по-различна. Но без значение дали използвате компютър, телефон или лаптоп, без значение дали е Apple или е Windows и без значение дали е MetaTrader 5 или друга платформа, основната функционалност на трейдинг платформите е една и съща. Просто визията е малко по-различна. Така че ако разберете начинът по който работи тази платформа, от примерът, който ще ви дам сега, това ще ви бъде достатъчно да използвате която и да било трейдинг платформа. Нека сега да започваме. Най-първо обърнете внимание долу в менюто, че имате няколко различни иконки. Те представляват различните менюта на трейдинг платформата. Най-важните менюта тук за вас са първото, Quotes, и третото, Trade. В първото меню Quotes можете да видите, тук горе в ляво, списък с различни активи, които можете да търгувате. За момента са добавени няколко валутни двойки и USTEC, което ще рече Nasdaq. Ето тук горе имате Search кутийка, където можете да потърсите различни активи. Те са разделени по групи, но също така в търсачката можете да потърсите нещо конкретно. Например, XAU USD ще рече злато. Когато търсеният актив се появи ето тук, просто трябва да маркираме това кръгче, след това чистиме търсачката и можем да видим, че сега златото се появи в нашия списък с продукти. Когато кликнете върху някой от тези продукти, отдясно графиката се сменя за съответния продукт. Например, натискаме евро-долар, появява се графиката за евро-долар. Натискаме австралийски долар, щатски долар, появява се съответната графика. Натискаме злато, появява се графиката за него. Трейдинг платформата предоставя достъп до графики. Можем да видим графиката ето тук отдясно в Quotes менюто или можем директно да прескочим във второто меню Charts, което ще изкара графиката на цял екран. Графиките ще бъдат много важни за правенето на така наречените технически анализи. Нещо, за което ще си поговорим по-подробно в следващото видео. Има обаче доста по-добри места, където можем да разгледаме графиките за цените от трейдинг платформата. Ще ви покажа едно такова място, когато достигнем до съответната част от следващия урок. За момента ще ви кажа, че не е нужно да разглеждате графиките през платформата. Има и по-удобни варианти. Така, преминаваме към следващото важно меню, третата иконка долу, Trade. Когато дойдем тук, можем да видим баланса по сметката. В момента тя е заредена с 10 000 долара. И когато отворим сделки, те ще се появят в това меню ето тук. От тук ще можем да наблюдаваме как те се развиват, дали вървят на печалба или загуба и колко голяма е тя. Когато решим да затворим сделката си, ще можем да направим и това през същото меню. Нека сега преминем към отваряне на една сделка, за да видите как точно става това. За целта се връщаме на първото меню Quotes, където да видим списъка с различните продукти, които сме добавили тук за следене и съответно можем да търгуваме. За този пример нека отворим сделка на злато XAU USD. Когато искате да отворите сделка, докарвате мишката над съответния актив, кликвате върху него и се появява това меню. На MetaTrader 5 натискаме Trade бутона за отваряне на сделка. Вляво се появява ето това меню. Ето тук най-първо въвеждаме размера на сделката под формата на лот размер. Както споменахме по-рано, един лот на злато ще рече 100 единици злато, а пък 0.10 лота ще рече 10 единици злато. Когато въведем желания размер на сделката, от тук можем да изберем дали искаме да влезем в Sell позиция или в Buy позиция. Напомням, отваряме Buy позиция, когато очакваме, че цената ще се покачи.
По този начин можем да генерираме печалба от покачването. Обратно на това, отваряме sell позиция, когато очакваме цената на актива да падне. С sell сделка можем да генерираме печалба от спад в цената. За нашия пример, нека отворим buy позиция. За целта просто натискаме върху този бутон. И ето, нашата сделка е отворена. Сега, за да видим как тя се развива, слизаме ето тук долу при менютата и натискаме Trade менюто. Сега можем да видим и отворената си сделка. Ето тук под символ виждаме продукта, който търгуваме, XAUUSD злато, тикър е номера на сделката, Time е датата и часа, в който сме я отворили, Type показва дали е buy или sell сделка, Volume показва размера на сделката, в случая в лотове, Price показва цената, на която сме отворили сделката. SL и TP са така наречените лимити, но за тях ще си поговорим по-нататък в нашето обучение в частта за управлението на риска. След това отново имаме Price, този път Price показва настоящата цена. Първия прайс показва цената, на която сме отворили сделката, докато втория показва настоящата цена. И ето тук в края под Profit можем да видим дали нашата сделка върви на печалба или на загуба и колко голяма е тя. Когато цифрата е отцветена в синьо, това означава, че сме на печалба. Когато цифрата е отцветена в червено, това означава, че сме на загуба. Можете да видите, че имаме две цифри. По-горната показва съответната печалба или загуба за конкретната сделка на злато. А отдолу в основната лента цифрата показва общата печалба или загуба. Тоест, ако в този момент имахме отворени 2 или 3 позиции, всяка със своята съответна печалба или загуба, най-долната цифра щеше да ни показва общата печалба или загуба към момента от всичките позиции. Когато искаме да затворим позицията, натискаме върху нея, задържаме докато се появи това меню и идваме върху бутона Close Position. След това отляво се появява това меню, натискаме бутона Close и сделката е затворена. Затворихме печалба от $7.70 и можем да видим, че баланса ни от $10,000 се повиши до $10,007.70. Това са най-основните функции на една трейдинг платформа, които включват къде да видите списъка с различните продукти, как да отворите сделка, къде да я следите и как да я затворите. Сега вече знаете как изглежда процесът по отваряне и затваряне на сделка в една трейдинг платформа. Нещо важно, което трябва да споменем за финал на този урок, е разликата между трейдинг платформата и брокера, който използвате. Трейдинг платформата представлява просто софтуер, който ви позволява да търгувате. Съществуват различни трейдинг платформи, като MetaTrader 5 е една от най-популярните. За да получите достъп до такава платформа обаче, първо трябва да си откриете трейдинг сметка при трейдинг брокер. Трейдинг брокерът представлява лицензирана компания, която има право да ви предоставя достъп до финансовите пазари и инвестиционни услуги. За да започнете да търгувате, първо трябва да се регистрирате при регулиран трейдинг брокер, да верифицирате акаунта си и след това да го захраните с капитал. След това можете да свържете трейдинг сметката си с съответната трейдинг платформа, с която работи брокерът и да започнете да търгувате. С това приключваме втория урок от нашия трейдинг курс за начинаещи. До този момент вече би трябвало да имате основна представа за това какво представлява трейдингът и какви са основните ни цели в него. В следващите уроци ще навлезем в същинската част на този бизнес и ще разгледаме важните знания и умения, които трябва да придобиете. В следващия урок ще започнем с анализите. Ще се видим там.